Добро утро, мои скъпи български народе! Вие сте прекрасни и непобедими. Бог ви обича дълбоко. Тази молитва се нарича 3 секунди чудо. Това е молитва, която може да промени съдбата ти. Хората казват, че тя може да промени живота на теб и на твоите близки. Моля те, изслушай я до край. Мнозина споделят, че след като са я чули, са усетили промяна, защото понякога са нужни само няколко секунди искрен вик към Господа. Именно тези 3 секунди могат да станат повратна точка в живота ти. Може би точно сега преживяваш трудности, самота, умора или тревога. Моля те, помоли се заедно с мен, от сърце. Господи, моля те, простри ръцете си и подкрепи този човек, който, докато превърта на телефона си, се е спрял на това видео. Зная, че това не е случайно, защото ти искаш той или тя да чуе тези думи. Господи, пази мислите и сърцата им, бъди техният мир, тяхната утеха и тяхната сила. Пази семействата им от болка, разпри, лъжи, загуба и война. Благослови техните деца, внуци и правнуци. Запази ги от болести и не допускай да се разделят един от друг. Не им позволявай да видят падението на живота си. Моля се също за българския народ и за всички народи по света. Господи, направи ги по-добри, по-искрени, по-мъдри и по-силни. Дай им сила да устоят в икономическите трудности. Покрий ги с Твоята благодат и постави ангел-пазител над домовете им. Ако тази силна молитва от сърце ти харесва, моля те, харесай, абонирай се и напиши Амин, за да не престава силата на тази искрена молитва. Слава на Исус Христос! Амин!